Как беше днес срещу именица Перник като Щутгарт? Мисля, че стояхме добре на терена, за жалост допуснахме грешка при статично положение, което не е добре. Успяхме да изравним бързо. За жалост изпуснахме, да не кажем, 2-3 положения, такива, мисля, че добри положения за гол. Успяхме да ги вземаме и във втори матч. Мариан, само късмета ли реши по-късно? Ами, не съм сигурен дали само късмета, защото Щутгарт видях, че са много добър отбор. Контролираха повече от топ от нас, но пък нямаха кой знае какви при положения. Ние мисля, че имахме повече. За жалост там не успяхме така с повече самочувствие да ги играем. Липсата на мачове в Европа у някои от играчите, това ли е причината за това самочувствие, за което казваш? Може, аз пак казвам, че отборът става добре. Аз въобще мисля си, че отборът става добре и всички играчи мисля, че горе добре се справят.